Първо, мисля, че ще има ротация. Второ, по-голяма част от драмите, според мен, са по-скоро театрални. Какво имам в предвид? Твърдяване на електорат? Да, преди националните конференции. ДПС имаше конференция, ние имаме конференция. Продължавам промяната, също ще имат конференция. Така. Господин Пеевски там, кафетата и всичко останало, според мен, това са win-win ситуации, в които се втвърдява електората, защото ако господин Пеевски говори хубаво за господин Христо Иванов, това се възприема много лошо от нашите привърженици, от нас самите. Лично аз мисля, че това правителство трябва да съществува до момента, в който се разбере дали ще влезем в еврозоната или няма да влезем. Това е национална цел за мен, която... А не 4 години. Не, абсурд. Надявам се да не съществуваме 4 години в управлението с ГЕРБ и с ДПС. Това е национална цел, която ние трябва да постигнем. А ако и еврозоната и Шенген се разберат горе-долу след 4 години? Не. До края на тази година трябва да се разбере какво става с еврозоната. Влизаме ли януари 25-та или не влизаме? Добре, не влизаме януари 25. Нямаме повече работа с тези хора, според мен лично.